Виктория Ескимити ще ни разкаже за една жена, която през 2011 година е определена от Опра Уинфри като следващата телевизионна звезда. Тя обаче решава да избяга от образа, наложени от малкия екран и да бъде себе си. Това се оказа печеливши ход, защото днес Кристина Кузмич е една от най-известните майки в интернет. Блогърката има близо 3 милиона последователи във Фейсбук, а видеята й са гледани над милиард пъти. Ексклузивно с нея се срещна нашият репортер Валерия Скимици, която вече е при нас, за да ни разкаже повече за Кристина Кузмич. Валче, здравей! Добре, защото сме се виждали много отдавна. Много си красива. Благодаря. Страхотна си. Само да кажа, че във всеки един момент е възможно да ни се наложи да прекъснем за едно извънредно включване от Министерския съвет, където се очаква Кирил Петков да обяви икономически стимули за вакцинация. Какви точно ще са тези стимули, при какви условия и на кого, на всички, които се вакцинират, ни ще се раздават? Или както резонно в началото на предаването Гого Лозанов попита, а тези, които вече са се вакцинирали? Предстои едно такова включване. Възможно във всеки един момент да се наложи да прекъснем разговора, но преди това да се е случило, кажи ни малко повече за тази изключително интересна личност. Кристина Кузмич е наистина много интересна и много популярна в интернет. Казано накратко, тя е една хърватка, която е емигрирала в Щатите заради войната в бивша Югославия и там успява след редица трудности да направи една много успешна кариера в интернет. Но преди да стигне до интернет, е стигнала първо до дъното, където е била наистина на прага на бедността, след това е стигнала до шоуто на Опра Уинфри, след това пак до дъното, след това много силно звучи следващата телевизионна звезда. Как успява да постигне това? Особено един е мигрант, човек, който, както споменаваше, бил на дъното. Историята е наистина като от филм, защото тя е била в един момент наистина на прага на бедността и единственото, което е открила за себе си като възможност да прави, е да готви. Създава кулинарен блог, който тогава е много популярен в началото на 2000-та година, 2000 и някоя, да речем. Създава видеа кулинарни с рецепти, които са много смешни, защото тя самата е актриса и така и идва от вътре да бъде забавна. И приятели я съветват да кандидатства за това реалити шоу на Опра Уинфри, в което се търси следващата телевизионна звезда. Тя кандидатства леко на шега, но от 15 000 души, които кандидатстват, тя е избрана сред няколко участници, които да се състезават за няколко месеца, са затворени в хотела, нямат никакъв достъп до семействата си, до приятели и дори самите участници нямат възможност да комуникират помежду си извън камерите, когато не са заснети. И в крайна сметка тя стига до финала, двама души са финалистите и Опра, понеже Опра е добра, тя дава наградата и на двамата, така че Кристина Кузмич... И тя вече се среща и съответно се излъчва по шоуто на Опра. Да, получава свое собствено шоу, което обаче не е точно по така, това, което тя иска да бъде. И така започва да прави собствени видеа в интернет. Но много малко хора биха се отказали от това. Преди какъв стремеж има много хора да получат възможност за изява по телевизията, освен това да имат собствено шоу и да се откажеш от него, впечатляващо решение. И то в Америка, нали? Да, ами тя пробва един сезон. Налага ти ролята на човека, който трябва да наставлява другите, как се готви, да им обяснява. А тя иска да е по-автентична, тя иска всички да се припознаят в нея, защото има и много хора, които не могат да готвят отлично, но въпреки това имат желание и когато видиш, че някой като теб се справя, който не е отличен готвач, нали това някак си ти дава надежда, че и ти можеш да се справиш. Тя иска да бъде това за хората. Но и затова решава да поеме по собствен път. Да, аз точно разбирам, че трудностите, през които е минала през една немалко част от живота и направо бледнеят на фона на изпитанията, които имала покрай едно от децата си. Ще ни кажеш ли малко повече? Да, тя, както ще разберем по-късно, прави много успешна кариера в YouTube, в която споделя много откровенно с своите последователи, хората, които я гледат, всички неща, през които преминава. И нейният син, който вече е на 18 години, гледайки начина, по който майка му общува с хората, решава и той да направи същото. И преди един месец двамата споделят един разговор, в който така съвсем откровенно той разказва за неговата пристрастеност към наркотиците, за неговата депресия и двамата така
споделят, че искат да помогнат на хората от една страна да видят какво е това да бъдеш с депресия, да бъдеш зависим и от друга страна какво е да си родител на или да имаш близък, който страда от това. Тя е трябвало да направи едно много трудно решение и това е да повика полиция в един момент, защото синът е бил просто неконтролируем. Да. Така че това са наистина едни много големи изпитания, през които тя минава и тя казва, че това, което е най-важното е, че децата наистина се учат от това, не което казваме, а от това, което правим. Така че нейният син наистина е пример за това, че когато си автентичен, можеш да научиш на това и децата. Ти си ни приготвила сега така един хубав видеоматериал, за да се запознаем и в други детайли с тази жена. Предлагам да го пуснем сега, за да го изгледаме. Да. Тя казва за себе си, че работи като хигиенист, шеф-готвач, шофьор, гуру по разрешаване на конфликти и мажоретка за тримата си почти доволни клиенти – нейните деца. Кристина Кузмич е истинска звезда сред родителската общност в интернет. С много хумор и откровенност тя дава надежда, кураж и творчески съвети на хората, които отглеждат деца и се опитват да се справят с предизвикателствата на живота. Чувала съм родители, които казват: «Моето дете ми е най-добрият приятел». Това звучи много сладко и така нататък, но нека бъдем честни. Ако сте на 30-40 години и най-добрият ви приятел е 8 годишно дете, е малко странно. Чули, че съседите ни Джанет и Маро се развеждат? Всички го очаквахме, нали? Поравно? Разделяме си сметките, нали? Все аз плащам за всичко. Ако искате да сте приятел с детето си, разбира се, че може да направите така, че то да ви харесва през цялото време, но ще отгледате едни разглезени деца. Понякога трябва да им казваме не. Техните мозъци дори не са се развили напълно все още и имат нужда от нас да ги насочваме. Имат нужда някой да контролира положението. Като им казваме не или като налагаме последствия за лошо поведение, те няма да ни харесват. Но моята работа не е да ги накарам да ме харесват, а да отгледам едни добри, отговорни, мили човешки същества. Ако всичките ми деца ме харесват 100% от времето, най-вероятно не се справя много добре като родител. Самата Кристина е била щастливо дете. Родена е в Хърватия, където е тичала свободно по улиците и е имала много приятели. А сега ще си наваксаме с пълната среща, която Валерия Скиници ни беше подготвила с инфлуенсърката Кристина Кузмич. Не успяхме да я видим цялата, заради прекъсването, което се наложи, време на което беше обявено, че предстои да има стимули за всеки пенсионер, който се вакцинира с 3 дози. А сега историята на Кристина. Тя казва за себе си, че работи като хигиенист, шеф-готвач, шофьор, гуру по разрешаване на конфликти и мажоретка за тримата си почти доволни клиенти – нейните деца. Кристина Кузмич е истинска звезда сред родителската общност в интернет. С много хумор и откровенност тя дава надежда, кураж и творчески съвети на хората, които отглеждат деца и се опитват да се справят с предизвикателствата на живота. Чувала съм родители, които казват: «Моето дете ми е най-добрият приятел». Това звучи много сладко и така нататък, но нека бъдем честни. Ако сте на 30-40 години и най-добрият ви приятел е 8 годишно дете, е малко странно. Чули, че съседите ни Джанет и Маро се развеждат? Всички го очаквахме, нали? Поравно? Разделяме си сметките, нали? Все аз плащам за всичко. Ако искате да сте приятел с детето си, разбира се, че може да направите така, че то да ви харесва през цялото време, но ще отгледате едни разглезени деца. Понякога трябва да им казваме не. Техните мозъци дори не са се развили напълно все още и имат нужда от нас да ги насочваме. Имат нужда някой да контролира положението. Като им казваме не или като налагаме последствия за лошо поведение, те няма да ни харесват. Но моята работа не е да ги накарам да ме харесват, а да отгледам едни добри, отговорни, мили човешки същества. Ако всичките ми деца ме харесват 100% от времето, най-вероятно не се справя много добре като родител. Самата Кристина е била щастливо дете. Родена е в Хърватия, където е тичала свободно по улиците и е имала много приятели. Но всичко се променя, когато става на 12. Тогава започва войната.
Спомням си първата вечер, в която започна всичко. По-голямата ми сестра бяхме в хола и гледахме клип на групата New Kids on the Block по телевизията. Това беше любимата ми група. Трябваше да се омъжа за Джоуи, но това не се получи, не знам защо. Та гледахме си ние този клип и изведнъж чухме най-силният гръм, който някога бях чувала. Дори не знаех какво е. Майка ми и баща ми веднага слязоха по стълбите. Баща ми носеше в ръце по-малката ми сестра и крещеше: «Залягайте долу!» Всички легнахме на пода и тогава той каза: «Животът от сега нататък ще бъде различен». Това беше началото. Интересно е колко бързо хората се адаптират. Все едно нещо просто прещраква в мозъка ти. Толкова е трудно, но в един момент сякаш просто осъзнаваш, че това е новата ти действителност. Какво се случи, когато емигрирахте в Америка? Изпитахте ли културен шок? Имах силен акцент, не знаех добре езика, нямах готини дрехи по последна мода. Много беше трудно. Нямах никакви приятели в началото. Бях тормозена. Постепенно в гимназията започнах да се занимавам с театър и най-хубавото на театър е, че ти дава възможност да си странен и различен и всички го приемат. Това оказа голямо влияние върху това, с което се занимавам днес. В Съединените щати хърватката завършва театрална академия. Появата на двете и деца я кара да се отдаде изцяло на майчинството. Развежда се скоро след това и започва да отглежда двете си малки деца сама, като едновременно с това се бори с предизвикателствата, които живота ти поднася. След като се разведох, минах през много голяма депресия. Нямах никакви пари, дори не можех да си позволя да си купя легло. Спях на пода в стая заедно с децата ми. Моя приятелка купи за тях двойно легло. Всеки месец беше трудно, защото не знаех ще мога ли да си платя найема. Опасявах си, че можем да се окажем без дом. Но най-силното чувство, което изпитах, беше омраза към себе си. Вярвах на 100%, че децата ми заслужават нещо повече от мен. Това е ужасно чувство, защото обичаш децата си повече от всичко на света и да потънеш толкова дълбоко в депресията, че да си помислиш, че децата ти ще заслужават по-добра майка от теб самата, това е изключително болезнено. В автобиографичната си книга «Дръж се», Кристина разказва как лека по лека е успяла да излезе от дупката. Споделя за трудностите си, за да помогне и на други в нейното положение. Помислих си, че ако аз говоря за това, ще дам кураж и на някой друг да го направи. Или ще помогна на някой да не се чувства толкова сам. Целта ми през всичко, което създавам, е да бъда за другите човека, от когото аз самата съм имала нужда в най-трудните си моменти. Когато аз се чувствах на дъното, виждах навсякъде едни щастливи хора, които изглежда имаха всичко. Но истината е, че и те също са страдали, но са си слагали фалшивата усмивка. А тогава аз имах нужда някой просто да ми каже: «Животът е труден». Всички искаме това, да знаем, че не сме единствените, които се чувстват по този начин. През 2011 година Кристина печели състезанието Опра Уинфри в търсене на следващата телевизионна звезда. Но вместо да поеме по един добре оттъпкан път, тя решава да бъде себе си. Така започва сама да прави видеа в интернет, с които печели милиони фенове по цял свят. Описва премеждата си в книга, а стендъп шоуто й и носи още по-голяма популярност като комедиант и мотивационен лектор. Днес се радва на щастлив втори брак и три деца. Надява се, чрез хумор и креативност да успее да промени отношението към родителството. Имам тениска, която продавам по време на спектаклите ми, а също и една глава от книгата ми носи това заглавие. Гледайте си своето майчинство. Хората трябва да разберат, че думата различен и думата грешен не са едно и също нещо. Това, че някой е решил да отглежда децата си по различен начин от теб, не значи, че той е грешен. Аз винаги си мисля за тези осъдителни хора. Колко арогантен трябва да си, за да си мислиш, че ти имаш всички отговори, че ти знаеш точния начин, по който някой друг трябва да живее със семейството си. Това е изключително арогантно. Всички ние правим най-доброто, което можем. Всички правим грешки, извиняваме се и продължаваме нататък, но правим изборите, които вярваме, че са най-добри за нашето собствено семейство. И всички останали трябва да си гледат тяхната работа. Празниците чукат на вратата. Понеже вие сте кралицата на правене от нищо нещо, можете ли да дадете креативни идеи на родители, които нямат много средства? След развода ми нямах никакви пари. Дори не можех да си позволя да купя лха. Едно нещо, което правих една или две Коледи, беше да взема голям картон, да изрежа от него лха, да го сложа на стената и да накарам децата ми да нарисуват играчките по нея. Тогава си мислих, че съм пълен неудачник.
Приятелите на децата ми имаха прекрасни елхи, а моите имаха само парче картон на стената. Но сега, като погледна назад, това е един от любимите ми спомени. Така че каквото и да стане, помнете, че децата ви нямат нужда от идеалната майка, нито от идеалния празник. Проблемът е, че ние сами си поставяме под голямо напрежение и се опитваме да направим всичко перфектно, а децата нямат нужда от това, а само от любов. Освен това, се сравняваме с нещата, които другите родители показват в социалните мрежи. Трябва да знаете, че зад идеалните снимки на идеалната Коледа се случват неща, за които си нямате представа. Има караници, има трудности, хаос. Просто някои хора не са готови да признаят открито, че животът им е труден. Затова спрете да се сравнявате и просто направете най-доброто с това, което имате.